Вие знаете, че аз много отдавна призовавам не за спешни, за аварийни мерки в подкрепа на българската армия, защото тя остава без хора. Особено тревожен е въпрос и с бъдещите офицери в армията. Вие знаете, че все по-малко кандидати, не попълване на випуски, да не говорим и за войнишкия състав. Така че аз очаквам и Народното събрание, и правителството да си изпълнят обещанието, така както е заложено по закон, за увеличаване на заплатите от 1 януари. Защото ние не можем да си позволим в цялата ситуация на несигурност около нас да продължава този отлив от армията. Ние трябва да имаме наистина силна армия, способна, на която ние да можем да разчитаме. А най-важното в армията са хората. Това трябва да е ясно. Да, всичко е важно. И самолети, и бронетранспортьори, и кораби, но изключително важно са хората. Допускате ли, господин президент, че можем да изпаднем и в конституционна, и в парламентарна криза? Този парламент към момента днес не дава знак, че утре от четвъртия път ще може да се избере председател, не може да се задейства и процедурата по конституция за редовно правителство. Виждате ли изход и може ли да изпаднем в конституционна криза? Ние вече сме шампиони по всякакви кризи. Но аз очаквам да има наистина повече разум, да е ясно в каква ситуация се намира страната. И това го осъзнат всички политици. Каква е ситуацията около нас? Така че да имаме вече работещо решение, а не абдикация към поредните избори. Защото сякаш партиите забравят основната си задача при изборите. Тя е след изборите да формират мнозинство, което да излъчи правителство. Смятате ли, че предложението да се подкрепи Силви Кирилов като председател технически, както го нарекоха от Продължаваме промяната демократична България, би е разрешило проблема, който виждаме за пореден път в парламента? Аз не искам да коментирам този въпрос преди партиите да проведат всички необходими разговори помежду си и да излязат с своето становище. Как бихте коментирали обезпокоителните новини отвъд океана, че ще се даде разрешение на Украйна да използва оръжия, които могат да засегнат руската територия? Говорим за Skylab, за Storm Shadow, нещо, което Путин нарече червена линия. Очаквате ли ескалация? Как трябва да реагира Европа? Всяка ескалация в този момент е опасна игра с огъня. И връщането на президента Тръмп в Белия дом дава надежда за прекратяването на войната. България има интерес от установяване на мира. Ние сме непосредствени съседи до този конфликт. Европа има нужда от сигурност. И знаете, че това е, за разлика от много други, това е моята позиция от началото на тази война. И време е политическият покер, където залаганията и плащанията с живота на хиляди хора всеки ден да приключи. Румъния се готви да обяви, че от следващата година влиза в Шенген по земя. Какво ще се случи с нас? Можем ли да изостанем? Имате ли информация? Категорично няма да останем. Само преди десетина дни на Европейската политическа общност в Букурещ аз имах задълбочени разговори с много европейски лидери, и с Австрия, и Нидерландия, и с Европейската комисия. Но ние подехме, когато трябваше на време да изкараме от тази летаргия и нашите партньори положението на България и Румъния в Шенген. Стана още преди 2-3 години, когато аз настоявах изключително агресивно по този въпрос на всички съвети на Европейския съюз. Мога да кажа, че всички правителства си вършиха работата до момента в това отношение и ние очакваме позитивен резултат, но моят призив е, както и на редица лидери, с които говорих в Будапеща, да не бързаме да спекулираме с този въпрос. Чакаме позитивните новини от 12 декември. Възможно ли Румъния година да бъдем оповестяват вече? Ние все още не. В Румъния предстоят президентски избори. И не сам. А оптимистично ли е, че можем да станем членове на Шенген пълноправни от началото на годината? Ще има формално, да, ще има явно някакви, предполагам, забавения заради технически въпроси, които за трябва България, да се изчистят, координират. Няма да има разлика между България и Румъния. Това трябва да е ясно. Да, защото ние сме в пакет, затова ви питаме. Точно така. Затова пак ви призовавам, това е и молбата, която отправиха някои от европейските лидери към мен,
да не бързаме с спекулации по този въпрос. А вие виждате ли проблем в работата на служебното правителство от последните дни? Ви питам във връзка с няколко решения, които бяха взети. От една страна задаването на пари за конкретни общини, от АПП-ДБ твърдят, че са общини свързани с ДПС ново начало, същото и за централата на ДПС ново начало. Ами, те нещата са много свързани. Аз отдавна говоря, че снишаването и примирението с покваряването на цели институции и превръщането им в бухалки, с отявлената корупция, с превземането и унищожаването на цели бизнеси, с чадъра над главните герои в гравежа на КТБ, с опростачването на българското политическо пространство, води неминуемо до разграждането на имунните сили на държавността. И тук за каква правова държава изобщо можем да говорим, докато санкционираната по Магнитски олигархия поглъща държавата с големи хапки. Точно случай от онзи ден. Тя си посочва една сграда в центъра на София и моментално на часа я получава от Министерски съвет, изхвърляйки държавните служители на улицата. Почти без предупреждение. Нужно ли още да се запитваме кой и как взема решението в правителството? Казвате ли ни в момента, че лидерът на ДПС ново начало контролира служебния премиер? На фиг го казвате. И вие няма ли да потърсите обяснение от него? Виждате ли основание в крайна сметка да потърсите обяснение за тези действия на служебното правителство? Този въпрос знаете къде да го отнесете. Господин президент, там към хората, които промениха конституцията. Да, чисто конституционно, вие имате ли възможност по някакъв начин да упражните контрол върху служебното правителство? Дайте ми механизъм да се помоля. Нещо друго. Да се назначава това правителство. Да, и? И кой? Кажете ми кой. Списъка все повече уредяват. И още един въпрос, ако позволите. Имате ли информация за българските моряци, които се държат в плен? Получихте ли някаква обратна връзка, поискахме помощ? Има ли надежда за тях? Тук е въпрос, знаем всички, на тихата дипломация, но и на поставянето на този въпрос на всички нива и на всички отговорни фактори. Имах възможност да говоря и в Баку, където бяха много световни лидери, специално от този регион. Работи се, повярвайте ми, работи се и то усилено да направим така, че нашите моряци да се върнат, но към момента повече информация не може да бъде предоставена. Господин президент, още една важна тема. Снощи македонският президент госпожа Силяновска заяви, че в срещата ви в Баку последната, тя ви обяснила своето искане за конституционни промени с отложено действие, така наречено, съгласувано с македонското правителство на Минскоски, и вие дала своята оценка за липсата на македонското знаме при срещата ви в София. Тя обаче твърди, че вие не сте изразил позиция и по двата въпроса, по двете теми. Вярно ли е това и акуратна ли е нейната оценка за срещата ви? Напротив, аз съм изразил много ясна оценка и съм запознал още веднъж по-подробно ми госпожа Селяновска с преговорната рамка и общият европейски консенсус от юли месец 2022 година. Прият и с съгласието на правителството на Северна Македония тогава. Също така и с нашия договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество и много важно с втория протокол по този договор. Това са поети международни ангажименти. И госпожа Селяновска като добър юрист много ясно съзнава, че поетите ангажименти по международни договори и международни споразумения просто трябва да се изпълняват. И България е готова, още веднъж аз заявих ясно нашата готовност, да помагаме така, че по-бързо да се постигнат условията, заложени в тези международни документи, за да може да се отвори вратата за начало на преговори. Добре. Колко дълго може да чакате да се сформират парламентарни? Порка? Чакай, че тръгнаха нататък. И аз тръгвам. Изнасяме ли си? Не, отиваме да вземем. Не, изнасяме.